Фондация Център за развитие на медиите. Седмица на умните решения. 2022 Европейска година на младеща. Програма София, град на младите и активните. Столичното Ларго приветства технологии, създавани от млади хора, информационни изкуства и идеи за интелигентно бъдеще. Проектът «Вакцинация срещу дезинформация» се осъществява с подкрепата на Столична община. Фондация Център за развитие на медиите. Седмица на умните решения. 2022 Европейска година на младеща. Програма София, град на младите и активните. Столичното Ларго приветства технологии, създавани от млади хора, информационни изкуства и идеи за интелигентно бъдеще. Проектът «Вакцинация срещу дезинформация» се осъществява с подкрепата на Столична община.